Какво правим тук, е? Какво правим тук, бе? Чакай! Оставя, Василе! Какво правим тук? Чакай, аз идвам да взема кръстник. Какъв да ма взимаш, бе, човек? Кръстник, бе! За кой, бе? Булка ще взимаме. Булка ли ще взимаме, бе? Булка ще взимаме, айди! Сигурен ли си булка ще взимаме? За какво правиш ти? Стига, бе, човек, булка ще взимаме. А ти за колко си? Абе, се почуеш, аз викам, акъла ми дори. Булка ли ще взимаме, Ще бе? взимаме. Искаш ли тази булка, бе? Ще взимаме, зато и съм дошъл да взимаме тебе. Сигурен ли си? Да. Аре, булка ти взимаме, момче. Айде, събирай колера.